Здравейте, казвам се Илия Щерев и представям един проект, който направих далечната 2010 или 2011 година беше. Проектът е направен изцяло от един край до другия край от мен, включвайки базите данни, бакенда и фронтенда. Така, това е сайт за гласуване на двойки, т.е. външни лица да гласуват за тяхната любима сватбена двойка. Направи го за един собственик на хотел, който искаше да добави повече екстри за своите гости, избрали да празнуват своята сватба в неговия хотел. И така, сега да превключа на тази страница, само да кажа, че пейджването е изцяло мое. В смисъл, мръчно е направено отново от един край до другия край, изцяло от мен, а не както по-късно дойдоха MVC пакетите за пейджинг и така нататък. И така, нека да гласуваме за една двойка. Между другото, гласуването е веднъж на 24 часа по IP. Да, знам, че гледането на IP е ужасна идея, но за дадения момент, в смисъл, критерия като IP да ни бъде критерий колко пъти се гласува за дадена двойка, ужасна идея, но тогава така се спряхме на това нещо. Фейсбук тогава още не беше толкова навлязал, примерно да искаме различни акаунти на Фейсбук и така нататък. И така, нека да гласуваме за тази двойка. Сега виждаме, че всички двойки премигват. Сега ще видите това, че се прибира. Защо премигат? Това ще го обясня в техническата част, което ще е друго интервю, защото поне за момента моето OBS Studio не знам как в движение да превключвам примерно от случая от Google Chrome към Visual Studio, по-късно да превключа и към към SQL сервера, така че най-вероятно ще бъде в 3 части. И така, нека да опитаме да гласуваме още веднъж за тази двойка. Ето, излиза ни съобщение, че тази двойка вече е гласувана на еди кой си ден. Така, по-нататък. Също така, освен тук виждате, че работя с Promises JavaScript. Може, освен да се изчака, може и директно да се затвори прозорчето. Ето, примерно за една двойка, за която не сме гласували, директно затваряме. В смисъл и двата варианта са възможни. Така, по-нататък. Да, нека да гласуваме за една специална двойка Златина и Евгений, които бяха на първа страница. Извинявайте пак. Нека първо да погледнем, това е сватбата на Златина и Евгений. Тая двойка съм задал твърдо в админ панела, само тя да излиза и само за нейния рапорт да излиза. В случая това е рапорта на всички гласувания за... Нека само да дръпна малко надолу прозореца. Всички гласувания за тази двойка по дати и по IP-та. Нека сега малко така и нагоре. Така, ето тук. И тук са групирани по IP-та гласуванията. Също така има възможност за експорт в Excel и в Word. Старите варианти, които още бяха не docx, а примерно само doc документи. По-нови варианти за експортване в Excel и Word в момента не знам. Това беше към 2011 година. И така, сега нека се върна за момент пак на двойката Златина и Евгений, за да може после да проследим датата, на която сме гласували най-новата. Ето това са те. Така, гласуваме за тях и отиваме вече на рапорта. Рефрешваме. Това както и да е. Ето нашето най-ново гласуване. Между другото, аз точно избрах да не гласувам за тази двойка в предишните ми опити, защото горе-долу този сайт съм го пробвал. Явно съм се спирал на този сайт, нещо съм модифицирал през 2020 година, 2017 година съм модифицирал. За различните ми варианти на кандидатстване за работа през тия периоди. Така, и само да посоча, че последно му правих модификация да има малко респонсив. В смисъл не изцяло, ама малко. И даже не преместих тази реклама, тя е Adobe Flash, която все още беше актуална по това време. Трябва да я преместя отдолу под всичките двойки, но това съм го правил. В смисъл, знае се, че мога да го правя, правил съм го в други демонстрации, но като цяло искам да покажа тук, че двойката се премества. В смисъл,
премества се аранжимент. Нека да бъде тази част тук. Тук ще изглежда по-добре, защото тук ще се види, че ми се премества и това. И пейджването. Така, нека само да погледна нещо да не пропускам. Да, остана само да покажа рапорта. Така, значи изпортваме в Excel. Нека да почнем всички да експортнем в Word от тук да започнем. Ето тук показва, че експортва. Ето тук отваряме моля ти се, така. Ето това е рапорта към дадения момент. Така, да се върнем пак тук. Не, вие не може да видите рапорта, съжалявам, да. Но да, виждате, че рапортите излизат. Ето в Excel пак. Нали, рапорта излиза и така. Явно няма смисъл да продължава тази демонстрация. По-късно, сега в момента е 13:18 на 8 юли 2025 година. Днес по-късно, може би не днес по-късно, може би утре вечер ще успея да направя другото видео с техническата част, където ще разгледам и това и SQL-а. Само искам да кажа, т.е. да обясня, че при гласуванията използвам една транзакция. Защо? Защото първо това не беше колона отделна към двойките, а беше имам таблица гласувания, където нали, се събират датите, IP-тата и така нататък и съответно и couple IDs и когато исках да дисплейвам тук, правех всеки път броях гласуванията от двойките, от таблицата двойки, взимах таблицата двойки и когато исках да видя за гласуванията, всеки път броях гласуванията в лог таблицата с гласувания, което реших, че не е ефективно и затова добавих гласувания в таблицата двойки и затова когато се гласува, първо проверявам дали в лог таблицата е гласувано за последните 24 часа. Ако реша, че не е гласувано за последните 24 часа, тогава заключвам и таблицата двойки, и таблицата логове, въвеждам гласуването в таблицата логове, но увеличавам и с една единица тук гласуванията в таблицата двойки, за да може двете да върват синхронизирано. И това само иска да кажа, че тук използвам една транзакция като някакъв така най-голяма степен на сложност в този проект. Проектът е изцяло ADO.net, т.е. използва старите ADO обращения към бази данни, използва изцяло Stored Procedures, в смисъл нямам никакъв друг начин на обращение към база данни, освен Stored Procedures. И така, благодаря ви, чао, лек ден, всичко добро.